Hello there. Здравейте хора, това е поредния български влог, който ще направя. И искам да говоря за нещо, което е мега фрустриращо и което супер много ме дразни в този момент. И това е намиране на работа. Аз съм трета година студент и в Англия учиш 3 години и завършваш. И в крайна сметка трябва да си намериш работа, за да мога да печелиш пари и да живееш. Нали? И в крайна сметка е много трудно. Защото в смисъл те тук хората като започнат и ти обясняват, има хиляди изисквания в първият момент, който е. Отиваш на някакви апликации за работа и попълваш буквално с часове, защото ти задават 500 милиона въпроса онлайн, след което трябва да подадеш някакви CV-та, covering letters и още хиляди други неща. И след като си отделил толкова много време от живота си, за да попълниш една апликация, рано или късно идва един имейл, който ти казва: приятно ми беше, Алекс, но тъй като 3000 човека подаваха, кандидатстваха за тази работа и ние трябва да изберем само един човек и не може да ви дадем какъвто и да е фидбак за това как сте се справили. И ти оставаш с загубеното време, без работа. И така. И в крайна сметка е много фрустриращо, защото идваш вече в момент, в който, не знам, аз всичките хора, които познавам, са го преживяли този момент, които са завършили. И идваш в някакъв момент, в който не че се отчаиваш, обаче подаваш, а съответно в същото време трябва да си направиш проектите, си направиш дисертацията, си напишеш, която е 7000 думи. Аз вече си превиших думите. Трябва да се приключи всички други проекти, изпити и така нататък и буквално да завършиш, а в същото време трябва да си намериш работа. И да, трудно е. То не, че в България сигурно е по-лесно, обаче навсякъде, просто ужасно. Второто нещо, което ме фрустрира точно в този момент, като изключим работата на страна, е YouTube. Когато започнах, идеята ми беше, че ще стана мега велик, всички ще се сабскрайбват към мен, ще остават някакви коментари и ако не е друго, за един месец ще стана Шейн Долсън. Ама не. И така. И нещата някакси не вървят, аз от един месец нямам нито един нов сабскрайбър. Sad face. И аз ще продължавам да правя видеота. Обаче някакси, когато хората не че не те оценяват, защото благодаря на хората, които продължаваме гледат. Обаче, когато гледанията на клипчета ти намаляват и свикаш, добре, какво трябва да направя, нямам някаква съпорт система от познати влогъри, познати ютубъри, които да ми помогнат, нали, да бутам напред. И така. Ако имате някаква идея как мога да го накарам това нещо да работи, защото в крайна сметка, да, има и скефил да ме гледат повече хора. Коментар ще са долу. Ако и вие си търсите работа и намирате някакви проблеми, добре дошли в клуба. И споделете как е при вас. Предполагам, че повечето хора, които ме гледат, не са на достатъчно години, за да кандидатстват за работа и сигурно са в гимназия или сега учат. Обаче да, много е фрустриращо. Много е фрустриращо си млад човек на 21 години в свят, където работите намаляват, хиляди хора кандидатстват за една позиция и в крайна сметка, да, че получава, само един, obviously. И така, и да живееш по време на криза, когато има всякакви проблеми и да си българин, което няма нищо лошо, аз много съм горд, че съм българин, обаче в крайна сметка, когато хората в Европа те гледат на криво, когато се върнеш в България, хората пак те гледат на криво, защото си мислят, че ти си мислиш, че си нещо повече от тях, което не е така. И така. Ако имате нещо да споделите, долу, subscribe бутончето е някъде горе и like me, share me
make me famous, както казвам няколко пъти. И това беше от мен. Goodbye there.